Нека разгледаме как можете да инвестирате в интелигентните портфейли на Cryptomat само в няколко лесни стъпки. Първо, влезте в своя акаунт в Cryptomat. Намерете опцията Инвестиране в менюто отляво. Кликнете върху Интелигентни портфейли. Изберете инвестиционен портфейл, който най-добре отговаря на вашите нужди. Ще видите, че всеки портфейл има определен рисков рейтинг – балансиран, консервативен или агресивен. Това ще ви помогне да прецените потенциалните нива на риск, преди да инвестирате. В този пример ще инвестираме в равномерно балансирани криптовалути. На тази страница ще видите разбивка на портфейла, включително кои точно валути са включени, предишното представяне на портфейла и разбивка на свързаните такси. Когато сте готови да инвестирате, кликнете върху Инвестиране в горната част на страницата. Можете да изберете дали искате да направите еднократно плащане или да настроите автоматична повтаряща се покупка. Всяка седмица, на всеки 2 седмици или месечно с минимална сума от 50 евро. В този пример ще настроим повтаряща се покупка. Въведете сумата, която искате да инвестирате. Минималната сума е 50 евро. Изберете честотата, с която искате да инвестирате седмично, на всеки 2 седмици или месечно. И деня, в който искате инвестициите да започнат. След това изберете метода на плащане. Ако имате запазена кредитна карта, можете да я изберете или да въведете данните на нова кредитна карта. Кликнете, за да прегледате инвестицията. Прегледайте вашите данни и кликнете, за да потвърдите. След това въведете данните на вашата кредитна карта. След като плащането бъде обработено, портфолиото трябва да се появи във вашия акаунт. Тук можете да видите подробностите за повтарящата се покупка. Редактирайте инвестицията или я отменете, ако решите. И това е всичко. Така управлявате своите повтарящи се покупки в интелигентните портфейли.